Приятели, здравейте! Интересна тема. Как да повишим оценката си на изпит, ако сме студенти, ученици или ако отиваме на някаква среща. Трябва да ви кажа, мислих върху това нещо и това, което искам да ви кажа в момента е свързано с миналото, с настоящето и с бъдещето. Вие знаете теорията, че няма минало, няма и бъдеще и ние живееме тук и сега. И сега ще се опитам да ви го докажа. Защо няма минало, защо няма бъдеще и как може тук и сега ние да повишим оценката си, ако имаме да държим някакъв изпит в бъдеще или искаме да повишим оценката си, ако отидем на някаква среща, някакъв проект защитаваме, всичкото това е едно и също. Трябва да разбереме, че докато се концентрираме и учиме, ако вземем примерно студента, ученика, ако се концентрираме и учиме върху предмета, върху който искаме да защитиме дадена тема, да изкараме по-висока оценка, много е важно да разберем да не се свързваме с бъдещето, където е изпита, примерно има някаква дата. Най-важното е да разберем, че изпита тече, той започва, когато седнем над материала да работим. Всъщност това е изпита. Ако започнем от нулата, това означава, че ние получаваме най-ниската оценка, защото не знаем нищо. И от тук на там започваме вече да градиме. Ако спазите принципа, в който започва изпита, докато вие четете нещата, материала или се подготвяте за дадена задача, разбирате повече, вие в момента се намирате в този изпит. Този изпит тече тук и сега. Той не тече в бъдещето, защото бъдещето не съществува. И много важно да разберем, ако може да се погледнем отстрани, да разберем и да видим как тази оценка нараства. Нараства примерно от 0 или от ако най-ниската оценка, която може да получим като ученици е двойка, ние ще видим как тя започва малко по малко да се повишава. Примерно 2,05, 2,1, 2,2, 2,3 и ще разбереме, че може да минеме примерно границата на тройката, ако тройката е нещо, до което минава примерно за студентите, е само ако погледнем целият конспект отгоре, разбереме всички въпроси, разпределиме ги и ги разделиме, за да може да имаме яснота по всеки един въпрос. Не забравяйте, ние дигаме оценката си тук и сега, докато четеме това нещо, което правиме. Това е нашия изпит. Той не съществува. Утре, когато продължиме да четеме това нещо, ние сме още един път на същия този изпит. Вселената ни гледа, сканира ни и веднага ни покачва енергията. Също и оценката. Тоест, ние какво правим? Ние отключваме нашите знания. Веднага ще ми попитате, добре де, как така, нали, ако сме взели даден изпит, който е назад във времето, нали, той е спомен. И точно тук искам да ви кажа, че реално погледнато, спомените какво са? Те са синапси, това са изгорели мозъчни, те не са влакна, синапсата е окончания нервни в мозъка, които когато имаме действие и силна емоция, то изгаря паметта и се запечатва като спомен. Имаме безкрайно много такива синапси. Децата, когато скачат на едно легло и повтарят непрекъснато това нещо, те го повтарят това движение с емоцията, за да изгори. Когато изгори, това става техен спомен. Тоест, много е трудно, може, но е много трудно да промениме оценката си, която по някакъв начин е запечатана в нашия мозък от, да кажем, минали действия, защото миналото не съществува, пак казвам, тук и сега. Ние може да го променим, обаче ще трябва да се научиме и да вкараме изключително много енергия в това да контролираме този процес. Може да го направим, ако вземем същия този материал, седнеме и започваме да се подготвяме за този изпит отново. Затова ние вдигаме оценката си. Затова е много важно. Не е важно каква оценка сме изкарали, каква диплома са ни писали.
И в момента, времето, в което живеем, наистина не е важно каква диплома и каква хартийка са ни дали от университетите, а е важно или от училищата, е важно какви знания сме отключили, докъде сме достигнали, защото, приятели, не е важно да записваме синапси в мозъците, е важно какъв е пътя, за да достигнем до подсъзнанието и да отключим знанията, които са вътре в нас. Ние така общуваме с всеки един от нас. Това е най-важното нещо. Защото когато изгарят синапсите в мозъка, ние ограничаваме нашия мозък. Точно затова хората, които имат така краткосрочна памет, те живеят тук и сега. Тях не ги интересуват тези безкрайни спомени, които само затормозяват нашия мозък. Да живееш тук и сега означава да си с празен мозък, така да се каже. Да имаш възможност да разбереш как да реагираш тук и сега по най-добрия, правилния за теб начин и да си адекватен. Защото Вселената ни сканира непрекъснато как правиме нещата тук и сега. Не интересува в бъдещето или в миналото. Защото то не съществува, разбирате ли? Ако имаме дата за 25-ти, примерно, за някакъв изпит, знаете, до 25-ти, примерно, ако днеска сме 5-ти, имаме 20 дни, в които всеки ден е за нас изпита, в който ние имаме възможност да дигнем нашата оценка, да стигнем на високо ниво. Когато се появи 25-ти, който пак е тук и сега, тогава се случва истинския изпит, в който евентуално ни пишат оценка. Но ние за това време, ако сме последователни и разбираме, че много е важно да правим нещата тук и сега, ние сме дигнали нашата оценка. Вселената ни сканира и веднага ни предлага възможност и работа да почнем някъде или с други хора, в които да организираме тези неща. Това беше много важно нещо, което днеска се свързах, получих информация за него. Това е времето и бъдещето, в което е много важно. Ние лесно, интелигентността се състои в това да намерим, да знаем информацията, как да стигнем до това знание, да се включим в това знание и да получим информацията веднага, когато не натоварваме мозъка. Точно затова голяма част от мозъка ние не я използваме, за да имаме капацитета, буфера, за да може да реагираме тук и сега адекватно, т.е. без страхове. Защото, приятели, пак ви казвам, ако се свържеме с бъдещето, веднага се появява страх. Дали ще ни взема изпита, дали няма да го взема, какво ще стане, той изглежда много зъл преподавател. Или същото това нещо важи и за срещите, които правиме в бизнеса, да кажем, сега ще ми одобрят ли тези пари, няма ли да ми ги одобрят, ако ти е в банката, ще ми ги дадат ли, няма да ми ги дадат. Ами, аз ви давам практиката, в която практикували сме много често с хора, които идват при мен. Преди бизнес среща седнете, когато си затворите очите, когато седнете и видите пътя до срещата си с затворени очи, притихнете, така забавяте времето. Не дейте да искате да стигнете прекалено бързо там. Забавете времето, защото то е във ваша услуга. Вие ще видите много неща по пътя. Ако сте с кола, ще изчакате, ако има някакви проблеми, ще минете по път, който е... Всичко това се случва в главата ви ментално. Когато направите тази ментална връзка и отидете на срещата, в която сте спокойни в главата си ментално, повярвайте ми, вие ще се намирате в много добро състояние, т.е. Вселената веднага ви пише добра оценка. Защо първо? Защото знаете къде отивате, знаете при кого отивате, знаете какво да кажете, защото изпитът е, че е тук и сега. Той винаги е тук и сега. Разбирате ли? Не дейте да мислите за бъдещето. То не съществува. Мислите ли за бъдещето, се появяват страховете. Приятели, благодаря ви, че гледахте нещо много важно. Тези от вас, които се включиха малко по-късно след записа, върнете се, темата е много готина. Супер практика давам. Живееме тук и сега. Това е. Благодаря ви, че гледате и до нови срещи. До скоро!